ще бъдат предприети незабавни действия за санкционирането на всички нарушители. Полицията ще бъде безкомпромисна към едно от най-опасните нарушения на пътя, казва Николай Кошански. Закон за движението по пътищата казва, че това е едно нарушение и затова ние ще бъдем наистина максимално безпомощни по отношение на контрол спрямо нарушителите, които го извършват. Което е предвидено законодателя е